parte da minha vida toda Мише, разменете се с Виктор. Виктор не дойде от тази страна. Следвай! Зад гърба! Иляне! Мартино, Мартино, та не трябва да губиме тук. Виж къде отиваме с една изгубена топка. Та трябва да я запазиш. Там. Любо, много си близо там. Любо! Любо! Точно така. Жоро, командвай, Жоре. Уфук, горе! Уфук! Близо до хората! Дай, стай там, обещай! Вики, там смело е по-бързичко, смело е по-бързичко! Ева, ева, айде отваряме, отваряме! Дай сега, отвори! Мишо! Отвори, Мишай! Увърнах ти, браво, Алекс! На крак! На крак! На крак! Айде, излез, излез, излез! Да се покаже! Така! Ей! Андро, Андро! Сигурна топка там, приятелю, точна! Имаш, имаш! Гледай! Излез, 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 излез! Излез! Иляне, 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 Иляне! Ти си, Иляне! Ти си, Иляне! Айде, Вики, Вики, това не е хубава топка, Вики! Как е там, трябва? Излез! Бързо! Момчета! Много дърпаме назад! Трябва да излезем високо горе на тия топки, топката минали зад центъра, веднага! Веднага! Да сме събрани, но напред! Айде! Айде, Любе! Айде, Любе! Так, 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 так! Да те вземеш, че вземеш! Браво, Иляне! Мартино, не там! Мартино! Ах, моето момче!
Гледай сега, тръгвай Лян, тръгвай Лян. Иго! Тръгвай Павка! Върва, излез, излез! Викторе, нямаш работа тук, влизай навътре, влизай навътре, затваряй си зоната, точно така. Сега излез напред, излез напред, излез напред. Добре! Браво, момчета! Оставаме тук напред, спри, оставаме отпред, оставаме отпред. Мартино, не гоним централен защитник. Остани напред, събрани. Браво, ги! Саше, долу, Саше! Ако имаме добър контрол, вече сме напред, ти пак я вършиш назад. Стой, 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 не мърдай, остави да се върне в линията. Остави, стой, с него продължаваш. Айде, Вики, да, тук, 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 тръгвай, тръгвай, Уфук, Уфук, дай му я между линията, дай му я, Уфук! Добре, отстъпай, бе! Любов! Така, в такъв случай, близкия и малко му спаси, за да може да я бие в далече и да извади. Но близкия не го говори. Той ти е по-важният гол. Иначе страхотно спасяване при това, браво, много добре, браво. А, тъп, ти си, то е. Викторе, една тази топка тук, тази зоничка трябва да си я затворила, моето момче, топка минава, ние сме ги затворили отпреде, тръгват пас през зона и ние не можем да си затворим пространството. Влез навътре, обърни си рамото и го следвай. Излез, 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 излез. Взех тея, браво, гледай. Добре, бе, мутка, бе. Играй на пас, бе, Муди. Играй там на пас. Подай тази топка, не искам да я хвача. Един-два пъти се премина добре. Зад гърба, събери линиите, Муди. Иляна навътре, Иляна навътре. Иляна навътре. Уфи, уфи, горе! Сега пребери, пребери, Иляна. Събирай навътре, стой така, стой, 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 запори. Стой. Взехме, браво. Добре, Иляна, добре, Иляна. Бавите се двамата страна, се нещо на линията. Бавите се. Стой, не ги гони, тук. Излез, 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 скъси, скъси дистанцията. Любо, не пускай назад, Любо! Любо! Ти избутай! Много докосвания! Стой! Добре, Мартино навътре, така му е кончела навътре. Стой, стой, сега внимаваме. Викторе, Викторе, Любо! Айде, де, двама имаме и на третия дан. Сигурно, добре, там ще и далече. Ето ме, ето ме! Любе, не се изпирай! Браво, Любе! Добре, там обърнете. Добре, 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 добре. Добре, добре, продължаваш по сърцената. Добре. Сега отваряме широко. Ела, Илянка, Илянка, айде от тук да влеземе да поискаме сега. Айде, гледай, гледай, влез навътре, влез навътре. Влез навътре. Влез навътре. Виктор е навътре. Любе, Любе, Любе! Стига, бе, всички топки ти ги стигат. Андро, добре, само да е напреде. Добре, Андро, само да е напреде. Андро, че трябва да изгуби всички топки. Добре,
Хайде да се опитаме сега. Павка, там трябва да влезеш навътре, за да освободим пространството. Трябва да поискаме тази топка в центъра. Отива на фланга. Веднага трябва да освободиш зона, да му ти влезе зад гърба. Хайде, Саше! Хайде, Саше! Ама защо подигаме тази топка, Мартино? Долу се опитай да свалиш! Долу се опитай да свалиш! Стой! Излез! Събери навът! Стой! Нека да се набие стопката в тебе! Стой! Така! Ето взехме аз, добре! Саше, там, Саше, ако трябва фалпи! Фук! Дая! Гледай! Ах, тръгвай, тръгвай! Ива, Ива! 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 Ива, пак! От дясно! Ива! Спри и не излизай! Така! Губи на всяко топка по този начин! Ива! Добре, Муди! Браво! Отлично, Муди! Мина! Дай! Папче, долу топката, папче! Гледай! Дока! Абе, подай, бе, папче, бе, подай, бе, папче, имаш човек с лице, папче! Къде тръгваш да се обръщаш там на гърба ти е? Човек с лице, отиди и без топка тичай! Гледай с лице! Муди, пускай му там, обади му се, да вдигне главата! Събери! Спокойно, събери! Бързо, напред! Гледай това колко пространство има напред! Любо, прихващай го! Стой! Ето го, Любо! Любо, препредай това! Виж, буди! Любо, е това сме! Без това, дядо, пред него! Браво, Муди! Излез! Излизай, Любо! Любо, бутай! Бутай на центъра! Там да запазиме, да задържиме! Дай, Луфи! Чакай, готов! Излез, подкрепи, да спечелим наш тази шок! Добре, айде да се настроим! Любче, като затвориме линиите, това момченце, което излиза от центъра, се включва винаги от втора линия. Просто го проследи. Там кажи и на Муди да си следва човека в центъра и да маркира веднага човек, да не си без човек в центъра, когато му от близката страна. Не, запази сте ви! Айде, излез всички! Саше! Айде малко разпокоим играта, айде да обладем, айде да дадем точен пас! Стой така, излез, избутай, топката отива назад, избутай защитата! Пренасяй, Мишо, навътре, Любо, това по нас! Муди, следвай тука, Муди, ето го! По-бързо да се! Ангажираш тук от близката страна със седми номер, чули? Стиви! Там, високо стой! На крак! Мишо! Добре, абе! Мишо иска там встрани, бе! Излез! Дики, айде, моето момче, диши и излез, айде! Давай!
Пак там за дърбоне трябва! Жорка, спри сега, спри! Хайде, ще Олег коментира и гай! Отзаде, Викторе! Човек, Вики! Вики, плътно, плътно, Любо! Плътно, Любо! Излез, излез, излез! Излез! Излизай! Айде! Матами, не може да ти мине под стой, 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 стой! Излез, излез, излез! Джоро, напред, Джоро! Излез напред, Джоро! И вместо да сме отпред, виж къде отидохме! Край, край! Стой, не, не, не боли! Лез, лез, лез! Затвори тук това пространство! Браво, Муди! Браво, Муди! Любо, внимавай там между линиите! Любо! Андрей! Внимавайте сега! Муди с него! Муди с него! Ами да, затвори му! Зехме я, зехме я! Айде, зехме я! Следие! Листия! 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 Любе! Внимавай там, Любе! Внимавай там, Любе! Жонка, тя не е за там, тава! Айде, Любо! Айде, Любо! Айде, Любо! Много лесно е, Саше, бе! Много лесно е, човек! Обратно да върви! Не, бе, не, бе, не, бе, не, бе, не, бе! Любе, абе, при Мишо да отиде, Мишо сиди сам две минути, бе! Гледайте, бе! До човека, Викторе! Близо, с гръб към нашата врата, ти седиш на 4 метра, момче! Рябани, рябани, рябани! Муди, муди, муди! Мартино, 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 Мартино! Изчакай, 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 излез! Излез! Качи високо горе, изчакай! Айде, Муди, да поискам, ето го, Мухаме, давай! Муди, сам си! Долу топка, давай, тръгвай, Дане, тръгвай, Дане! Тръгвай, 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 ето го! Нищо, Муди, Муди, нищо, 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 добре! Браво, Муди! Ааа, Любе! Давай на месото, Муди, само по-бързо, иначе супер! Айде, Мосет! Айде, Мосет! Аз много бавно работим с тази топка. Ах, много бавно. Ама Бутов! Ама Бутов! Свали я долу, сам си, свали я долу! Ще я фанеш, ще я фанеш. Само спри, няма никой. Ето го в центъра, Муди. Гоярек, гоярек, гоярек. От другата страна, на папката, тая, тая. Тръгвай, бе, ей! Мина, мина. Жока, Жока, пания тази топка, високата, пания, няма страшно. Браво, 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 браво. Ей, много се бавиш тази топка. По-бързичко взимай решение, много бавно. Иначе добре. И по-близо до човека, когато е с гръб към вратата, близо до него. Сега му застани, хубаво му застани по линията на вратата. Давай. Тук до него не го изпреварвай. Медещата гардира отива. Не се опитвай да изпреварваш на тия топка. Няма ли пас тръгнал към него, нито изпреварване да отиваш. Няма да взимаш решение на базата на очаквания. Чули ме? Айде, айде, Мотев, айде, Мотев. Сиди, тука, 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 яли, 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 яли. Мартино, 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 Мартино. Давай. Стой така, стой така. Муди, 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 Муди. Не, не, не тръгвай назад, Муди, стего. Муди. Муди! Излез! Излез! Коя, Алек, когато сте ли, пак искай! Саше, искай! Не дърпай назад! Игай по-бързо, дигни темпото! Давай, дигни темпото! Ти го послужи под напрежение! Влез навътре, влез навътре! Стой! Широки, много широки линии! Имай по-напред, няма нужда назад! Никъде не бият! Мартино назад! Събери отбора! Муди, ангажирай там! Ангажирай, Муди! Тръгваме, тръгваме! Ето! Ето го, бе, моето момче! Не, бе, Любе, Любе, спас, бе, Любе! Как да ти обясня, бе, моето момче? Ти ви дай да обучина, излез на пред! Зад гърба тръгва, Любо! Излез на пред! Андрей, гледай! Андрей, Андрей, отзад! Не, добре,
Буди, буди! Там до краснев! До краснев! Ти ви искам дълбочина да дадеш. Стига си гона, как да я вземеш. Муди, я мини леко в дясно, да може Нинов да ангажира повече тук. Да. Без фал, играй, без фал, бъчкай! Гледай, повката! Добре, там! Айде, Мартино, моля ти се, тия токи трябва да се отигра, да е, Мартино! Мартино! Сашо Бутов, айде събудете се! Паза защита, нямаме отнета топка! Ей, муче! Значи първо... Паза атака, взимаме и веднага я губиме! После да запазиме! Той на 2 метра отскочи от тебе! Нищо, продължаваме, Любе! Продължаваме по същия начин, добре? Продължаваме, айде! Трябва за пас, Сашо, излизай! Нищо ти ви, нищо! На пас! Добре, давай, Лянка! Айде, налези! Ама, мана! Алекс! Той тръгва стоп! Преодоля Стиви! Я бута! А ние си стиме на тази линия. Веднага почва да отстъпваме, щом той тръгне стопката. Любе, Андре, препърлете си човека там. Дай напред! Препърлете си човека. Муди! Муди! Павка! Хайде бе, Павка! Навътре! Навътре, Павче! Трябва ти две защитини да реагираме. Ай, го ги вземе, бе! Стой така, стой! Излез, влез навътре, влез! Айде прибирай сега, Муди, навътре в центъра да затворим. И стой тук, не мърдай! Така! Мано! Ей, точно така, пак е въртай! Добре, Мартино! Така! Влизаме навътре! Браво, така! Да не я получава без да е под напрежение! Гледай се, виж човек! Добре, Мартино, гониш го и накрая го остави там или си ги разбирате, си го препредадете или не го оставяш. Айде, подкрепи атаката. Мартино, или му казваш да си го размените, или го гониш до края, ясно ли е? Той първа стопка, я бута. Ние сме добре. Давида първа топка. Ама после почваме от стъпа. Давида първа топка. Да мога да реагираме на тази дълга топка. Жорка, гледай топката. По-напред стоиш на първа града. Горе, Стиви! Запази, я искам да запазиш! Да, долу! Тръгвай! Уфи! Навътре! Уфи! Ига, води, бе! Любче, защо е моето уче? Ама защо ти е това тръгваме от там до тука да си избориш и да избубим? Стига, бе! Абе, играй на паз, бе, уче! Искай пак, Сашо, али бутов! Върни, Сашо, като няма с кой! Само ще тичаме напред-назад. Слагай, изпълнявай. Саше, искай. Обърни се. Зад гърба, Муди! Муди! Искай пак. Предлагай се. Не излизай от линията, Павче! Оги! Виж къде е топката, Оги! Виж, значи излезе ли да бие напред? Момента, в който иде, да излезе от линията и директно отзад да си ставя така дупка и не е откриво. Обърни се! Любо! Много си близо там, бе! Кой подсигуряваш там? Андрей, сиди без човек, ти подсигуряваш, Андрей, подсигуряваш ти! Ай, сам, никой от тебе! Ела навътре, Любо! Браво! Дай, Любо! Там! Добре, браво! Любе! Бавно предвижваш, ако беше заставал предварително, няма ти се налага да те обръщаш лице към нашата врата, тато! Първа да ви да! Малко по-напред от голията, да не е на голията! Виж,
što kući izlez, kući izlez. Kući izlez. Izlez, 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 izlez. Izlizaj, izlizaj. Izlizaj, putu do korota, izlizaj. Ne, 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 Iljane, stoj si ga, stoj. Zapre po ima. Така, Iljane, така. Да не биеш, да не биеш. Избутай, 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 избутай напред. Дърпай, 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 Мишо. Мишо, бутай, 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 дай Уфи, дай. Уфи, натисни. Сега да вземеме. Ей, това момче центъра винаги ви е зад гърба. Внимавайте, внимавайте. Отваряй, Андрей, отваряй, Андрей, отваряй, Андрей. Жорка, не бе, Жорка. Чакай, бе, Жоре. Жорка, трябва двама до него е. Так, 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 так. Не бързай, бе, Жоро! Задръж я! Добре, мана! Браво, Ло! Добре, добре! Отваряй назад, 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 назад! Гледай! Обърни рамо! Е, е! Викторе, Викторе, Викторе! Искай, искай, искай! Стой, стой, не, не, не излизай! Стой така, стой така, стой така! Иля не затвори! Иля... До Викторе, до човек! Гледай, Любо! Напред, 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 напред! Много прибрахме навътре, много прибрахме навътре. Сега дай, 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 дай! Излез, излез целият отбор, целият отбор да стъпи на центъра, целият отбор на центъра! Целият отбор, давай! Мишо, Любо, Андрей, на центъра, давай! Давай! Тук сега да не минава топка, давай, затвори линиите, давай! Ето взехме я! Играй, бързо! За спас! Стига, бе, стига в прескача, бе! Уху, стига прескача тази блока, търси паса! На крак! Спокойно, на крак! Браво! Излез, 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 излез! Браво! Излез! Дай, дай, прибирай, прибирай, прибирай! Жоро, ти! Ти си стиви, ти си стиви, казвай ти! Пак, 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 ти! Кула, бе, кула, бе! Нищо, нищо, нищо! Нищо, Жоро, нищо! Всеки път както ще бъде. Казвай! Как, бе? Ти имаш... Ти имаш с глава, бе, ти имаш на плоша. Любе, не може да ви остане човек зад гърба. Пак ги имате човек зад гърба, Любо! Дай, дай, дай! Може ли зад център да има човек зад гърба? Това е невъзможно, това е... Излез! Излез! Хайде, трябва да всяка да викам, излез! Добре! Дай, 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 дай! А, добре, бе! Нинов, каква работа имаш до защитата, бе? Мойто момче от 30 минути! Кои бърг за то дърг пас? Оги, излез! Още, Нинов, още, още! Добре, тиви, тиви, без глупи! Кашто, че ти ще ти лига, лига ми се. Тръгвай, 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 стига с назад. Имаш пространство. Тръгвай. А, че го гледам как скача на въже. За 10 минути скочи три пъти. Браво! Айде в центъра, Муди, покажи се, Муди! Ама не назад, Мутка, Мутка, е, тук трябва да му дойдеш, Муди! Любо, Любо, Любо! Андрио! Е, Андрей! Няма, Андрей! Нямаш работа, бе! Двама на двама са, стой, затвори си линията на вратата тук, бе! Централен защитник, не ми ходи по стъчовете, бе, мой клубче! Айде, по-бързо, Любо! Любо! Абе, стой ти си в рамките на вратата, бе! Не искам да излизате на всяк стоп! Излез сега! Излез! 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 Кава, добре, Кава! Подскажете си на тази висока топка, Кава! Викторе! Да, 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 Вили! Викторе, до човек!
Излез! Излез! Излизай! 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 Стрела! Пръси начин на стрела! Изчакай, Жоро, не бързай! Изчакай! Айде, играй сега с... Играй! Играй! Айде, може да не го пеш! Как се спират от винаги играш с шефа? Що играй сега? Браво, така, добре! Левико, защо тръгнеш назад, бе, Вики, бе? Вики, стига, бе! Стига, бе, може да тръгваме на всяка топка назад. Вики! Вики! Получава топка, слушай ме! Получава топка в наказателното поле и ти с получаването на топката дърпаш 2 метра назад. И му даваш възможност да стреля. Абе, стой близо до него, бе, приятел! Близо, бе! За какво ти е това дърпане назад? Там играеш плътно, в наказателното поле плътно. Получава топка, веднага да си на него. Да. 35 минути играем, нали? Да. 35, нали? Чули ме? Чули ме? Айде, мисли! Тръгвай, Лане, тръгвай, Лане! Давай, излизай, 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 излизай! Айде, Саше, айде, ми стопи залече, Саше! Запази я, запази я, запази я, наче! Добре, ела тука! Не дай да дърпи! Сакър, как има един мапенко? Сви тази топка, дай да прави, дай се! Ела! Мишо! Мишо, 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 събирай на вас, събирай на вас! Събирай на вас! Добре, Сами! Глава, папче! Муди, не това не искам, Муди, това не искам! Ти ми тървай! Излез! Там били, там били, там били! Пак, пак, пак! Без това играй! Браво, Вили! Браво, Вили! Бутов, Бутов! Стига, моето момче! Няма да стане това пас през 5 човека, няма да стане! Стой сега, внимавай! Мата, сега мата, вече забавяш атаката! Стой! Любо до него, бе, Любе! Е, тихо, тихо! Не, бе, стига, бе, стига, бе! Излез, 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 излез! Любо, излизаме напред, Любо! Андрей, бутай, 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 бутай напред! Без пал! Там и още първия път играе Соги и всичко е спокойно. Бутай! Още първия път играе Соги. Нямаме хора в предни позиции. Нямаме! Пале надолу! Тарежда пред, тарежда пред! Излизай, Оги! Сашо, той ще стига първи до топ. Ти отнесеш добре и там, когато трябва. Добре, Саше! Добре, добре, нищо, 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 нищо! Не, не става. Там били, там, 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 там! Айде, Бутов! Любо, Сашо, гледай, Любо, Сашо, гледай! Добре, Бутов, браво! Избутай до хората, Любо до човек, да няма Викторе! Жокар!
Добре. Изчакай, Жоро, изчакай, излез! Айде, излез! Жоро с дълга, искам да ритеш дълга напред. Излез! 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 Айде, ей! Ей, Нинов! Абе, Нинов! Абе, излезте с Пуни до хората отпред, бе! Кой ще играе за второ топ? Обещай там! Обещай там! Нинов! Не отстъпай! Значи ние изкараме топката, седите много близо до защитата, бе! Дайте напред, да отидеме втора топка да вземеме! Влез навътре ти сега! Влез ти навътре! Влез ти навътре! Там! Браво, Сами! Внимаваме за къса! Внимавай за къса тука! Жоре! Айде, моето момче, ако можеш, излизаш със самочувствие, без да се преценяваш. Още един! Вики! Все едно му казах, не внимавай за къса.